Господине, бихте ли се представили? Инженер Христо Маринов Герганов, родно село Брестово, Ловешко. С тебе се познаваме отдавна. Да, от много години. Да. Какви проблеми имаше ти? Имах проблеми, камъни в бъбреците. Камъни в бъбреците. Камъни в бъбреците, които бяха в на ехография по 8 7-8 мм в двата. 7-8 мм в двата бъбрека. Да. Давах ти билки. Билки. И след пиенето на билките, камъните се разрушаваха и се отояваха в буркан, ги събирах. В да. Буркан и на фин пясък. Колко пъти съм ти давал билки? Доста пъти. Минимум 4 или 5 пъти. Да. Стопявали сме камъните. Камъните се стопяват и след направата на ехография, проверката, абсолютно няма и писъчинки. Няма и писъчинки. Не, това е, да. Сега, имаш проблеми с коленете. С коленете имам проблеми, да. Шипове имам. Двата. Двата. Скъпи лекарства си употребявал? Скъпи лекарства, не крия... Впрочем, истината, картилазин, 8 упаковки по 20 лева едната, 160, абсолютно никакъв резултат. Направихте една процедура. Една процедура е коренна, като че ли все едно от процедурата чувствам как свивам свободно колената, мога и футбол да играя. Да, да. Това има е. Разлика, не са оправени напълно, но те ще се оправят. Разликата, но още в този момент се почувства, че краката са други. Да. Много ти благодаря. Благодаря и аз за всичко.